Здравейте, колеги, градинари, любители и всякакви хора, обичащи да се занимават с градината. И по-точно днес искам да обясня за семената. Как е добре да се поддържат. Ето, ще дам пример. Ето, това са един вид тагети. В пликче надписани, тук е биволско сърце. Това е единия вариант. Другия вариант, който аз имам, е в хартияни. Това е мента, дивесил. Тук имам целена. Имам копър по този начин. Пъпеш. И ги държа в картон. Има различни мнения за съхранението на семена. Но ето, това е на една година и нито е мухлясал. Просто трябва да се изкара въздуха от пликчето, да няма въздух, да не са влажни семената, за да няма мухъл. Но ако има мухъл, един трик, който аз съм пробвала, махат се пеперуди, червейчета и всичко останало и се поставят в фризер на минусови температури, за да премахне всички бактерии от семената. Това също работи. Другото, което аз правя, събирам семена в края на сезона от всичките си зеленчуци, плодове, цветя. Подсушавам ги в хартия и ги прибирам в пликчета за следващата година, след което ги измивам с вода на цедка и после си ги прибирам. Ето, тук имам също семена. Сложила съм ги в плик. Много хубава работа вършат пликовете, които вече не ползвате. Ето, тук имам семенце. Тук имам подарък от една приятелка. Това е Sweet Pea, което на български е грах. Имам лабуда. Тази година смятам да си ги направя. Ето тук също имам риган. Като цяло предпочитам да са ми в картончета, в хартийки. Ето тук съм си направила за копър. Доста удобно. Имам риган. Добре е да е в хартия, но показвам, че и в найлоново пликче, когато е, също не е проблем. Важното е да се изкара въздуха и да е с сухи семената. Това беше от мен за съхранението на семена. И още нещо важно, което е добре да добавя, е да се внимава от мишки. Хубаво е да имате метален шкаф, метални кутии да се събират или в къщи си ги дръжте, за да може да нямат допир до семената ви, но 2 години ми се е случвало и мишки да ми нападат семената, така че вече съм доста внимателна къде си поставям семената. Металният шкаф също е добра идея, но понякога се забравя, остава се отворен и е рисково. Добре е да се съхраняват на хладно в къщи, където със сигурност няма мишки. Това са месеците ноември, декември, януари и вече февруари. Мисля, че няма такава опасност, но все пак е добре да се прибират семената.